17 или там 12%, но и по-специално да осветим тези сектори. Но ясно е, че площта на този кръг е разделена в съотношение 38, 32, 18, 12. Не съм го начертал, тук няма. Не съм преценил точно колко 132 градуса, но колко. Еми така построяваме тези кръвски диаграми. Главно за тази цел. Освен кръговите диаграми, много широко приложение намират и правоъгълните диаграми. Те се използват за същата цел. И за динамиката, и за структурата. Но тези правоъгълни диаграми се построяват с една и съща основа. Една и съща основа. Да кажем основа А. Да решим хаш, височината на първия с хаш малко, хаш1, хаш2. За да построим правилно тази правилна диаграма, би трябвало каквото съотношение самира А към ТБ към ТБ да бъде височината на единия кръг, лицето на единия към другия А по хаш, А по хаш1. Тъй като е едно и също, може да се кратим. И произволно ще определим височината на първия. Ако определим произволно височината на първия 10 см, да кажем, тогава А към ТБ, аз там изтрих табличко на такива данни, трябва 42 към то 63 да бъде равно на 10 и ще намеря хаш1 колко е. Тук различни намират отражение само в височината. И ще намеря, че хаш ще бъде равно на 63 по 10, хаш